Здравейте! Електрическите системи далеч не са идеални. Състоянието им, разстоянието до подстанцията, прекомерното натоварване може да доведе до много проблеми. Но какво да кажем, ако става въпрос за нещо по-сериозно? Заваряване на трансформатор в съседство, изкрящи проводници, изгаряне на нулата или постоянно надвишаване или понижаване на напрежението и най-неприятното от всички – комутационни претоварвания. Всичко това са проблеми с напрежението. Решението – Квант. Модерен дизайн, възможност за регулиране на стабилизатора, движение и наблюдение на състоянието на мрежата в реално време, диапазон на стабилизация от 90 до 350 волта. 24 часа 7 дни в седмицата. Опасностите, свързани с електрическата мрежа, са просто зачеркнати от списъка с нещата, за които трябва да се притеснявате. Защитата на Квант е проактивна. Дори преди опасното напрежение да достигне до изхода, Квант вече ще е реагирал и ще го стабилизира за вас. Квант – електронно безстепенно стабилизиране от второ поколение. Без щракане на стъпките с висока точност. Тип на стабилизация – инверторен тип с изпреварваща защита. Натоварването дори няма да разбере, че имало проблеми. Допълнение – Квант – идеална за изключително прецизно и чувствително оборудване. Защо да гледате дали оборудването ще пасне на вашата мрежа, когато можете да поставите Квант и винаги да имате идеална мрежа, независимо от входа? Точност от половин процент с възможност за свръхпрецизна корекция на изходното напрежение. Променливото напрежение няма да навреди на пиенето на чай. Почти забравих. Европейския стандарт на първо място. 230 волта станаха необходимост. Квант може да осигури тази нужда. Леко тегло. До 9 кВт включително. Теглото е 11 кг. Размерите на стабилизатора са 435 см на 250 см на 125 см. Компактно и ефективно решение. Второто поколение също е с променен дизайн. То е удоволствие не само за използване, но и за производство. Ние обичаме това, което произвеждаме. Квант е решение за всеки сегмент – дом, офис или индустрия. Квант е добро решение за домашни, офисни и индустриални сегменти. То лесно ще осигури стабилна и дълготрайна работа на скъпи домакински уреди, както и на необходимия пусков ток. За Квант е също толкова важно да осигури стабилно и безопасно електрозахранване на всички потребители. Тихата работа, вентилаторите с нисък шум, липсата на стъпала и слабото нагряване на самото устройство ви позволява да инсталирате стабилизатора у дома. Той няма да наруши спокойствието ви. Диапазонът на мощността е 5,5 кВт, 7, 9, 11, 14 и 18. Квант не е достатъчен? Вземете няколко. Чрез съгласуващия модул можете да достигнете необходимата мощност, като свържете стабилизаторите паралелно. Няма ограничение. Дори не е необходимо те да са еднакви. Това е всичко за сега. Гледайте следващите страхотни и полезни видеа за възможностите на инверторния стабилизатор на напрежение Квант. До скоро!